Политическите битки за и против хартията и машините доведоха до проверка на прокуратурата за машинния вод. Ще заздрави ли това доверието в изборите или точно обратното? И още, колко и какви кодове имат изборните машини? Започваме. Четирима работници бяха затрупани в изкоп при смяна на водопроводни тръби в Перник. Двама от тях загинаха. Последна консултация при президента преди връчването на първия мандат за съставяне на правителство. Това, което българските граждани очакват от нас, е да предоставим хляб, а не зрелище. Нова, по-висока цена на газа поискаха от Булгаргаз и КЕВР. Защо? Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Добър вечер. Аз съм Даниел Чипев. Здравейте. Прокуратурата се заема с машинното гласуване. Тя се самосезира по повод публикации в медиите, че машинният вод на последните избори е манипулиран. Проверката е възложена на ДАНС. Проверката идва в първия работен ден след скандала между БСП и Продължаваме промяната за кодовете на машината и на фона на политическия раздор да се върне ли и хартиената бюлетина. Раздор, който противопостави бившите коалиционни партньори и който прави невъзможни преговорите между тях за бъдещо правителство. В тези спорове обаче се появи въпросът колко и какви кодове за защита имат машините, за които толкова говорим. Да оставим на страна обаче политическото говорене и да се съсредоточим върху експертното. Милена Кирова е на пряката ни линия сега. Какво казват, Милена, IT-експертите? Възможна ли е наистина манипулация на машината? Добър вечер. IT-експертите казват, че манипулация на машината е невъзможна и посочват, че тя има един основен код, който се нарича изпълним. На базата на този код се създава и софтуера на машините за гласуване, а хеш-кодът, така популярния хеш-код, всъщност представлява защита на този софтуер. Разбира се, съществуват още множество ключове, които гарантират сигурността на машинния вод, но нещо много важно, не всеки притежава тези ключове. Така, например, в момента машините, знаете, се намират в склад и за да бъдат използвани на следващи избори, те трябва да бъдат отключени, но ключът държи само единствено Централната избирателна комисия. Що се отнася до флашките, другата обсъждана тема, то тяхното съдържание е криптирано, а в края на изборния ден се полага електронен подпис. Така на практика, поставяне на информация на флашките преди началото на изборния ден и след края е невъзможно. В това ни увери днес от фирмата, която оперира с машините. Вижте повече в репортажа. Машините имат изпълним код. От него се прави софтуера. Така има последователност на действията. Кой за какво е отговорен, какво е проверил, кой къде се е подписал. Хеш-кодът е вид защита на софтуера. Там се генераха едни други ключове, които се намират единствено и само в Централна избирателна комисия. Никой други няма тези ключове. За следващите избори машините могат да бъдат отключени и използвани с друг софтуер, единствено само от Централна избирателна комисия. В IT-индустрията технологиите са еднакви. Няма за по-бедни или за по-богати държави, казват експертите, а всеки опит за манипулация на софтуера би срещнал защита. Преодоляването на всяко от тях означаващо да разполагаш с много различни кодове, пинове, ключове и така нататък. Да кажем, някой разполага с изходния код, с изпълнимия код. Това нищо няма да му помогне. Дори разполагането с ключа, който в последния момент Централната избирателна комисия генерира, това пак няма да е достатъчно, ако не разполагаш и с всички машини за много-много дълго време. И машините лично за мен са сигурно средство за гласуване. Машината не може да бъде манипулирана в деня на изборите. Вече друг е въпросът за процеса на избора, дали може, дали не може. Флашките също не може да бъдат пипани. Да пипа съдържанието на флашките, нищо няма да получи, защото самото съдържание и файловете на флашките са криптирани. А резултатният файл също така подписан. И то с цифров подпис. Тоест, вие не можете от предния ден или от
някакъв период преди края на изборния ден да запишете някакъв резултатен файл, който да се обработи. А надписът «Дневникът е подправен» е показал, че флашката дава дефект. Защитата на машината е сработила и са се изписали думите, които още са повод за дискусия. Президентът приключи с първия етап от процедурата за съставяне на ново правителство на 57-я ден от изборите. Днес той се срещна с последната парламентарна група Български възход и следва връчването на първия мандат. Според лидера Стефан Янев може да бъде излъчено правителство в рамките на настоящия парламент. Той предлага всяка партия да излъчи контактна група за преговори и да бъде изработено коалиционно споразумение, след това да се определят министрите. Вера Александрова обобщава всичко това сега. Още в началото на срещата президентът Румен Радев отбеляза, че даде време на политическите сили за диалог, за да намерят работещата формула за излъчване на правителство в рамките на този парламент. Но според него за сега не вижда резултат в тази посока. Румен Радев смята, че промените в изборния кодекс не са най-важната тема, която вълнува българските граждани. Според лидера на Български възход Стефан Янев има надежда за диалог и излъчване на правителство в рамките на този парламент. Вижте още. От началото на консултациите измина вече месец, но все още партиите не се отказват от предизборната риторика и не търсят разумен консенсус за съставяне на кабинет. Това е оценката на президента Радев. Вместо да се ангажира с съставяне на правителство, да се занимава с проблемите, които пряко касаят българските граждани, парламентът реши да се занимава с изборният кодекс. Дали това е основният приоритет на обществото ни, както и 4-часовият спорт за наименованието на закона, аз дълбоко се съмнявам. Стефан Янев смята, че вниманието на политиците трябва да бъде насочено към решаване на проблемите на хората. А това може да стане, като се излъчи редовно правителство. Според Български възход е нужно политическите сили да постигнат съгласие около принципи и приоритети, което да бъде скрепено с коалиционно споразумение. За да имат такъв тип разговори, е необходимо всяка една от партиите да е в състояние да излъчи контактна група, която да комуникира по съответните приоритети, по съответни политики. Контактна група, която да подготви такъв тип коалиционно споразумение, което на базата на което вече на по-късен етап ще се определят и личностите, които да участват в този потенциален кабинет. Ако Български възход получат третия мандат, ще проведат разговори с всички групи в парламента, като ще започнат от най-малката. Това, което българските граждани очакват от нас, е да предоставим хляб, а не зрелище. Сега на дневен ред е хлябът. Единствената червена линия, която поставят, това е българският национален интерес. Четирима работници бяха затрупани в Перник. Двама от тях, за съжаление, загинаха. Те са работили при изграждането на новата канализация в града. За обстоятелствата и причината за този инцидент Тихомир Игнатов беше на място. Малко след 14.30 часа голямо количество земна маса се свлича в изкоп за канализация в пернишкия квартал Хумни дол. По тоновете пръст остават четирима работници. В този момент цялата бригада се опитала да помогне, разказва Красимир, който е сред очевидците. Работците бяха много оплашени. Мъчиха да извадат долу труповете. Дойде пожарната и влезна в изкопа и тя. Двама от мъжете загиват на място от задушаване. Спасителните екипи успяват да извадят другите двама работници, които са откарани в пернишката болница без сериозни наранявания. Единият беше като зашаматен малко така. Тук имаше кръв по лицето. А другия бездъркоха с носилка. По време на срутването работниците са извършвали изкопни работи за направата на канализация. Според първоначалния оглед, направен от инспекцията по труда, на терен не са спазени правилата за безопасност. Работниците са били затрупани на дълбочина около 4 метра.
Според експерти, изкупът не е бил укрепен правилно. Проверката е установила, че укрепването е направено в много ниска част на изкупа. Обектът е спрян и фирмата ще бъде санкционирана, която е строител на обект. Санкциите са стандартните, глоби от 1500 до 15 000 лева. Работниците са служители на частна фирма от Гоце Делчев, а възложител на строително-ремонтните дейности е община Перник. Загиналите мъже са от село Абланица. Голяма строителна компания, която изпълнява обекти в цяла България. Какво се е случило, вече разследване ще покаже. Фирмата от 2 години участва в изграждането на канализация в миньорския град. Вече е потвърдено и официално 58-годишна българка е сред жертвите на свлачището в Италия. Това съобщиха за БНТ от консулството ни в Рим. При бедствието на остров Иския загинаха 8 души, сред тях новородено бебе и 2 деца. Ситуацията продължава да е критична и днес, свидетелства Силвия Стоянова, която живее на острова. С нея разговаря Джанан Дорал. Пожарникари, полицаи, планински спасители и доброволци са в надпревара с времето. Издирват оцелели след свлачището в събота на неаполския остров Иския. 4 души остават в неизвестност. Част от планината е помеяло, се откъсва и поток от камъни и кал помита всичко по пътя си. Сред загиналите е и българка. Едва днес бе получено официално потвърждение от квестурата в град Неапол, че едната от жертвите при свлачището на остров Иския, община Замичола, е българската гражданка Николина Ганчева Благоева, родена на 21 май 1964 година. До сега не беше потвърдена самоличността и затова ние официално не сме съобщили нито в Министерство, нито на роднините. За голямо съжаление трябва да изкажем съболезнования на семейството, което също беше информирано по други линии, но аз няма как да потвърдя, без да съм получила официално съобщение и едва сега го получихме. Хората на Иския са свикнали с природните бедствия. Пред БНТ българката Силвия Стоянова, която живее на острова, разказва за първите мигове на бедствието. Всички сме притеснени от цялата ситуация. Случи се сутринта в 5 часа цялата драма. Района, в който аз живея, е през един квартал. Отцепен е района на Каса Мичуля, не може да се стигне до там. Около нас също има доста неприятни свлачища, но са много по-леки и слава богу няма никакви поражения. Все още има вулкан, който бяха казали, че не е действащ, но преди 2 години, преди 3, изригна. Смята се, че в основата на трагедията в градчето Казамичола Терме е незаконното строителство. Местни жители призоваха властите да спрат да си затварят очите за този проблем и да не издават разрешителни на сгради, които създават риск за сигурността. Такива неща не трябва да се случват. Трябва да бъдем по-добре защитени от подобни събития. По данни на Италианската гражданска защита, 90% от общините в страната са застрашени от наводнения и свлачища. Според геолози, в резултат на вулканичната активност на острова, на върха на планината се е насъбрал голямо количество пепел, камъни и дървета, а проливните валежи в страната са станали причина свлачището да се активизира. Преживявали сме земетресения, свлачища и какво ли още не, но има проблеми, които трябва властите да разрешат. Не можем да живеем по този начин. В района е обявено извънредно положение. Около 200 души са евакуирани. Властите в Рим отпуснаха 2 милиона евро в помощ на пострадалите. Връщаме се отново нас, за да научим, че природния газ ще поскъпне с близо 18% от декември. Това показват данните както на държавната компания Булгаргаз, така и на Комисията за енергийно и водно регулиране. Основната причина за поскъпването и вдигането в цената, това е цената на газа в Чирен. Той е складиран в хранилището на високи цени през август и септември. Този газ задължително трябва да се използва през декември по предварителна схема. Окончателното решение за поскъпването КЕВР ще вземе на 1 декември. Корнелия Нинова призова всички бивши членове на левицата, поканени от Георги Първанов, да участват утре в срещата за ново ляво обединение, да се върнат в партията. Тя изрично обясни, че не става дума за наскоро изключените или прекъснали членството си. И реакцията на Майя Манолова по темата. Тя припомни, че ръководството на БСП също е поканено на срещата и обвини Нинова, че е превърнала партията в заложник на собственото си политическо оцеляване. Днес се обръщаме към тези наши бивши членове на партията, напуснали и създали свои субекти. Върнете се в БСП. Подновете си членството в БСП. Заповядайте обратно,
за да можем заедно с капацитета на всички да търсим обединение и сила в ляво. Обръщаме се към организациите на БСП по места. Отворете врати, приемете тези наши другари обратно, ако искат да се върнат в БСП. 700 000 гласа загуби партията на Нинова само за 5 години. Разбира се, отговорността е на ръководството, на самата Нинова. Тоест, ако трябва да отговорите само с да или не, не бихте се върнали обратно в БСП? Доколкото ми е известно, ръководството на БСП е поканено на утрешното ляво обединение и са добре дошли, стига да дойдат за честен, болезнено честен разговор, а не за лицемерие и за схемички за собственото им оцеляване. И още политически престрелки в днешния ден. ГЕРБ обвиниха лидера на Продължаваме промяната Кирил Петков, че като служебен министър на икономиката на Българската банка за развитие са нанесени щети в размер от 1 милион лева. Според председателя на парламентарната група Десислава Атанасова, назначението от Петков управителен съвет е сключил ненужни консултантски договори. Решава управителния съвет на ББР, че ще емитира емисия от 1 милиард. Започва проучване от консултантски и адвокатски кантори, на които е платен 1 милион. Не знаем какви са техните становища, защо е спряно емитирането на емисията, но на практика резултатът е щета за 1 милион нанесена на Държавната банка. В допълнение на това, министърът на иновациите и растежа Александър Пулев потвърди, че миналата година наистина са платени 1 милиард лева за консултантски услуги за планирана облигационна емисия и призова надзора на банката да предприеме решителни действия по случая. Съединените щати приветстват решението на България да окаже военно-техническа подкрепа на Украйна. Това заяви в специално интервю за БНТ американският посланник в НАТО Джулиан Смит. Тя обясни, че в НАТО активно се обсъжда въпроса за заместване на въоръжения, които страните членки предоставят на Киев. Посланник Смит говори пред Александър Марков ден преди срещата на външните министри на пакта в Букурещ. Американската страна приветства решението на българския парламент за предоставяне на военно-техническа подкрепа на Украйна. Това заяви специално интервю за БНТ посланника на Съединените щати в НАТО Джулиан Смит. Сътрудничеството в областта на отбраната между България и САЩ е много силно и мисля, че скорошното решение на парламента за предоставяне на подкрепа на украинските въоръжени сили е ново развитие. Развитие, което беше приветствано и одобрено от Пентагона и цялата американска администрация. Нямаме търпение да продължим да работим с България като силен съюзник НАТО. Отделните страни членки сами решават какъв тип подкрепа да окажат на Украйна, напомни Смит. Ние оценяваме факта, че съюзниците търсят начини да подпомогнат украинските военни сили. Тези сили се сражават смело всеки ден, за да защитят украинската териториална цялост и суверенитет. Оценяваме особено усилията да подпомогнат Украина с ПВО системи, но също с муниции и много други способности, от които украинците имат нужда. Ние приветстваме решението на България и нямаме търпение да работим с тях по изпълнението. А доколко България би могла да се възползва от механизми в НАТО за заместване на предоставено въоръжение на Украйна? Това е въпрос, който обсъждаме и се опитваме да решим редовно в НАТО. Държавите се обединяват за съвместни покупки, за да адресират различен тип недостиг. Съюзниците ще се радват да седнат на масата и да говорят с България за всякакъв тип липси, които биха се отворили в националната и отбрана. България е ключов съюзник в критично важния черноморски регион и по източния фланг, укрепен след инвазията на Русия в Украина. Изобщо не се съмнявам, че източният фланг на НАТО е много по-сигурен след мерките, които Алианса предприе в първите няколко седмици след 24 февруари. Членките на пакта придвижиха войски в източната част много бързо в първите няколко седмици. Мисля, че сега източният фланг на НАТО е много по-сигурен, отколкото беше преди войната. В следващите няколко дни външните министри в Алианса ще обсъдят как да продължи подкрепата за Украйна. НАТО ще продължи да предоставя много важна несмъртоносна подкрепа, генератори, гориво, зимни пособия, докато Русия се опитва да атакува и унищожи критичната инфраструктура в Украина. Точно в Букурещ преди 14 години НАТО обеща Украина и Грузия да се присъединят към Алианса, когато станат готови.
специалността журналистика в Софийския университет Свети Климент Охридски вече на 70 години. На академичното тържество в аулата на най-старото ни висше училище дипломите си получиха студентите от випуск 2022 в факултета по журналистика и масова комуникация. По повод юбилея си факултетът получи и почетния знак на президента. 70 години история, стабилна основа, която е давала, дава и ще продължава да дава път на успешни журналисти. Журналистическото образование винаги е било на крачка и заедно с медийните практики, с редакционните практики, ние поне се опитваме да не отстъпваме от тях. Днес информацията е двигателят на прогреса, но тя може да има и разрушителна сила, много по-голяма от тази на ракетите и бомбите. Търпение и хладнокръвие. Мисля, че са най-важните неща, които всеки журналист трябва да притежава. А сред важните уроци за студентите от факултета е да бъдат отговорни и да се научат на реализъм. И да знаят, че нито едно добро дело не е добро до край, нито едно лошо дело не е лошо до край. Тоест да търсят зрънцето истина във всяко едно начинание. И да се стремят да дават най-доброто от себе си, за да бъдат отличници не само в университета, но и в живота. Дай Боже, пожелавам им го от сърце и се разделяме тук. Спокойна вечер.